Здравейте, банда, аз съм Иван Кирков и връщам новините на Комери Клуба обратно. Днес се чудим как да се чувствам от това, че Америка и Китай влизат в Arms Race отново. Дайте да започваме. Пичва, израснал съм в един свят, в който американците са номер едно по технологии. Обаче в момента живеем в свят, в който това нещо, ако не е променено, то съвсем скоро ще бъде променено. Защо? Защото Китай вече хора натиска толкова здраво, че американците са супер притиснати до ъгъла и супер притеснени в цялото това нещо. Как аз трябва да се чувствам като българин от тази цялата работа, ще ми кажете вие. Защото нито едната, нито другата страна не милее чак толкова много за България и едва ли ще си кажат, щом ние сме номер едно, дайте на Иван Кирков да направим живота приказка. Така, да видим сега какво се случва. Щатите онзи ден обявиха, че пускат програма Stargate в акция, така да го наречем. Програма Stargate е нещо, което звучи доста фантастично, а може би в реалния живот е още по-фантастично, отколкото звучи. Stargate, аз го знаех като филм, който през 90-те години или началото на 2000-те ни показа как бихме могли да пътуваме между галактиките, как може би са построени пирамидите от извънземни и така нататък. Защо точно това име са избрали американците за проекта? За да звучи по-мащабно, да звучи по-яко, да е готино на обикновените хора, да го финансират и да си правят каквото си искат, а ние да се кефим. Така, този проект няма да бъде финансиран от правителството, обаче ще бъде с пълна подкрепа на правителството, каквото и да значи това. Пишете в коментарите, ако сте запознати какво точно имат предвид. Ще го финансират проекта уж огромни компании, но също така и Тръмп... Ицо, така ли е? Правителството ще дава ли пари за Stargate? Ще даде 125. Сигурен си, че правителството ще ги даде. Добре. От банката. Това е друго. Добре. Пишете отдолу за финансирането на проекта, вие до какво сте стигнали, но доколкото гледах лично аз, няма да е баш публично финансиран този проект. Но това, което ще бъде огромен проект. Ще създадат нещо като цял град, който ще се занимава само с дейта центрове и с създаване на изкуствен интелект. Защо това е важно за американците? Защото те се чувстват притиснати до ъгъла, че изпускат влака, за да са номер едно в технологично отношение. Така, правят го американците този трик, но Китай, разбира се, не седи с кръстени ръце, а тъкмо обратното. Китай вече се превръща в технологичния лидер, вече инвестират адски много, като техните огромни компании са до голяма степен контролирани от държавата и биха могли да правят инвестиции в сфера, в която държавата реши. Вече знаем, че Alibaba, мисля, че имаха огромни дейта центрове. Tencent. Които държат всяка една голяма игра, Добре. Така, има много китайски компании, които имат огромни дейта центрове. Има много китайски компании, които инвестират много здраво в разработването на AI и тепърва ще видим какво ще се случи. Знаем със сигурност, че китайците вече създадоха алтернатива на ChatGPT, която в някои отношения надминава възможностите на ChatGPT, в други все още ChatGPT си е номер едно. Това беше много интересно, защото до преди 1-2 години американците се биеха в гърдите, че скоро няма да бъдат настигнати. Една от причините да са сигурни в това, че няма да бъдат настигнати е, че те забраниха износа на чипове, на тези висококачествени, високотехнологични чипове, които позволяват на изкуствения интелект да работи по начина, по който американците го правят. Дали обаче тази забрана наистина е довела до нещо,
е малко спорно и трудно да се каже, защото дори Nvidia, компанията, която е най напред в технологии, в тази част на технологиите и която уж не би трябвало да продава чипове на китайците, дори Nvidia се оказа, че по някакъв начин е снабдила Китай с техни чипове, които са изключително възлови в тази технология. И дали Nvidia е помогнала на Китай или самото им тяхно вътрешно производство е спомогнало да напредват в чиповете, няма как да знаем за момента. Това, което знаем със сигурност е, че Китай беше създал една програма, която беше наречена Made in China 2025. Вече сме в 2025 и е трудно да си представим, че само за няколко години китайците успяват да превърнат тази програма в реалност. Програмата има за цел Китай да се превърне от чисто работилница и място, където се правят нетехнологични стоки, като вашите маратонки, дрехи и така нататък, в място, в което се произвеждат високотехнологични батерии, соларни панели, автомобили, дори роботи, а сега вече и изкуствен интелект. Докъде са стигнали китайците, няма как да сме сигурни, защото нищо от тяхната информация не е толкова публично, колкото останалата част от света. Обаче виждаме, че те дават резултати, които говорят за сериозен напредък в тази насока. Лично мен като българин, трябва ли да ме притеснява това или да ме радва? Сега, какво се случва в Америка? В Америка имаме уж някаква прозрачност, която достига до нас, обаче вече имаме някои компании, които са толкова големи, че те самите са като държава. Някои от компаниите имат по-голям оборот, отколкото брутния вътрешен продукт на България. Какво означава това? Това означава, че техните възможности за ресърч вече стават огромни. Аз живях в свят, в който ми се обясняваше как всеки човек може да се роди, да си отвори работилница в гаража, да си измисли някакви нови изобретения или source код, да създаде компания и тази компания да стане огромна и да конкурира в целия свят всяка една от компаниите. Това, разбира се, в България рядко се е случвало, но ние го учихме и го гледахме как се случва уж в Щатите. В днешно време живеем в свят, в който тази нова инициатива, която ще стартира от американците за проекта Stargate, ще изисква огромни дата центрове и центрове за данни, които ще бъдат захранвани от електроцентрали големи колкото ТЕЦ Марица изток и колкото АЕЦ Козлодуй. Това само по себе си може би ви казва, че един малък човек не може да стартира такова нещо в задния си двор или в гаража си вече, а цели нации са необходими и цели държави, които да финансират, да подкрепят и да разрешат цялото това нещо. Защо е необходимо винаги държава да е намесена? Защото нещо като АЕЦ Козлодуй не може частно лице да си го създаде просто защото е решило. Това са стратегически обекти, изключително сложни са за инфраструктурните им проекти и така нататък. Къде в момента се виждам аз като човек? Виждам се в една Европа, в която всяка държава се опитва да се разпокъса от останалите и да обяснява на гражданите си, че трябва всеки за себе си да се занимава, всеки трябва всяка държава сама трябва да намира пътя си, само своите интереси да гледа и така нататък. Ние като българи не се стараем много за европейските интереси, а пък и Европа сякаш не се старае чак толкова за нашите лично български интереси последно време. Това вие, като млади хора, може би ще се опитате да го промените и да намерим някакъв начин да се мъчим повече да бъдем заедно, европейците. Не знам, вие ще си решите. Обаче знам със сигурност едно. Знам, че
В момента България леко е изостанала от Китай и от Щатите по технология и ако искаме да ги настигаме, може би трябва да се обединим с останалите държави от Европейския съюз в своите търсения на това нещо. Европейските държави, някои от тях имат големи центрове за данни. Има много неща, които са важни в това отношение. Едно от важните неща е дали ще могат тези центрове за данни да бъдат захранени с електричество. Второто нещо е колко електричество ще бъде необходимо, как ще се охлаждат тези центрове за данни и така нататък. Имаме много моменти, в които е неясно точно какво ще ни предскаже, ще ни даде бъдещето. И лично моето притеснение е от това, че винаги в историята, каквото и да се случва, сякаш един човек е можел в главата си да си подреди някакъв план, какво ще последва от това нещо. В момента живеем във време, в което само за няколко, за 5, за 10 години до такива технологични напредъци ще се достигне, че вие, аз и никой, дори най-учените, които са в тази сфера, няма да можем да си представим какво ще бъде бъдещето след 5, след 10 години. Имаме състезание за оръжия. Такова нещо, така нареченото Arms Race на английски, на български превода не е толкова готин, състезание за въоръжаване, защото говорим в момента за изкуствен интелект и за технологични разработки, които уж на пръв поглед нямат нищо общо с оръжията в старата им позната за нас форма. В същото време обаче най-голямото оръжие на човека пред всички останали животни е именно интелекта му и възможността да измисля начини да се справя с различни ситуации. Да измисля различни технологични неща, като от отвертка до компютър, които му помагат да има предимства пред останалите животински видове. В момента големите държави, водещите държави, или дори не всички водещи и големи държави, а по-скоро и спираме днес погледа си над Китай и Щатите. Тези две държави са толкова впрегнати в тази надпревара за въоръжаване чрез изкуствен интелект, че със сигурност ще дадат някакви резултати техните усилия. Последното такова нещо, за което сме гледали дори филми съвсем скоро, това е така наречения проект Манхатън, който по време на Втората световна война е целял разработката на ядрено оръжие и ние самите сме гледали сега вече дори филм за широката публика Опенхаймер, който не го е изгледал, може да го изгледа, интересно е. В този филм ни показват къде е базирано на реални факти, къде е просто художествена измислица, но там ни показват някои от нещата, които действително са се случвали по това време. Едно от нещата при разработката на ядреното оръжие е било, че самите учени не са били сигурни дали взривът най-накрая ще остане локализиран или цялата планета ще се възпламени и ще избухне едва ли не като една верижна ядрена реакция. В днешно време учените също не само не са сигурни, но този процес по създаването на такова велико интелектуално същество, този процес вече излиза от рамките на една лаборатория и се работи и се състезава в различни краища на света по различен начин. Сега днес говорим за американците и китайците, но разбира се, че може и руснаци да са толкова напред в някой момент, сегашен или бъдещ. Може и индийци да станат в тая насок. Да, в момента има спирки, има пречки, които не позволяват на всяка държава да се състезава в това състезание, но ето, че вече имаме два такива хъба, които наистина са доста напреднали, които осигуряват
едно съревнование. А това съревнование не им дава възможност да спрат в нито един момент. Те са длъжни да бъдат първите, които ще го разработят. И Китай, и Щатите. Разбира се, всяка велика сила, която иска да бъде в това ниво, ще започне да се съревновава и тя, но за сега знаем за Китай и за Щатите. Какво следва от това? Когато имаш такова съревнование, и двамата трябва да спрат, за да спре напредъка и да не се... Ако сме пред нещо опасно, това опасно нещо да бъде избегнато. Ако само единия от двамата играчи спре, това прави за него толкова голям недостатък в бъдеще, че този играч се чувства длъжен да не спира, дори да вижда огромни опасности пред себе си. Това, което искам да ви кажа е, че в момента е стартирала вече една надпревара между велики сили, които се борят да достигнат много високи нива на изкуствен интелект. Много пъти вече ще чувате думите General Intelligence, което всеки сред нас обикновените хора, а дори и учените, които ни дават дефиниции, всеки дефинира по различен начин. Лично за мен General Intelligence е изкуствен интелект, който не се различава от един свръх умен учен, който има милиони и милиарди пъти повече възможности да мисли, отколкото дори най-великите учени на планетата са имали през историята. Ако си представите Айнщайн и си представите координирани 10 милиона Айнщайна, например, представете си до какво биха могли да стигнат те, особено ако времето за тях е почти незначително. Тоест, могат за секунди да мислят толкова, колкото истински Айнщайн би мислил за десетилетия или за столетия. Така че това са неща, които наистина са интересни в момента. Имаме много разработки, които са нови и докато в реалния живот винаги е трябвало до този момент всеки, който се учи от нещо, да се учи в реални условия. Сега се създават все повече и повече тестови среди и среди за обучаване на изкуствения интелект директно в виртуални условия. Виртуални, които наподобяват до такава степен реалните, че всичко, което научи там, изкуственият интелект ще важи за реалния живот. Дали е наистина чак толкова напреднало, че да може да се учи в виртуални условия, все едно се учи в реални, няма как да ви кажа, няма как аз лично да знам, но това е, което много учени вече казват, че са постигнали. Така, да върнем отново от начало, за да можем да завършим по някакъв начин днешните новини. Американците обявяват проекта Stargate за стартирал. Проекта Stargate е нещо, което трябва да им набави тяхно предимство в борбата за достигане до General Intelligence. Това предимство обаче го искат и китайците. Двете държави вече се съревновават. Съревнованието е много силно, много напреднало и докато винаги в историята на човечеството сме говорили за десетилетия и столетия, докато има някаква голяма промяна, тук повечето учени говорят за 3-5 години, някои за 10, но в всеки случай се очаква всичко това да бъде достигнато в някакъв бъдещ момент, в който ако сме здравословни и нямаме пречки в здравето си, най-вероятно и вие и аз ще доживеем и ще видим с очите си. Дали това свръхсъзнание, може би, или дали този свръхинтелект ще бъде за добро или за лошо, ще видим, освен ако не станат твърде бързо нещата. Но това е за сега. Не искам да ви плаша, а искам само да ми кажете как да се чувствам от тези новини днес. Чао за сега, приятелчета!